Слънцето изгрява и залязва. Но нали залезът е семето на изгрева? И нали зимата спастря семената на идващите сезони? И за какво до стареца ще върви едно дете, ако не за да не свършва вървенето към хоризонта, към утрешния ден? И сезоните ли очертават преходите в човешката душа, или обратно, тези преходи пораждат пролетта, лятото, есента и зимата? Какво искаме да кажем ли? Българио, с обич ти се поклоняваме. Черно и сино небето се кърти. Гърмове жарят непревития гръб на баирите. Потоци струят. Руса руси. Жита се люлеят. Лекомислено, стихийно, упояващо напират сокове. Гривата на буен кон, черна и червена мълния. Пролете. И нагласил народа тъпана, за да казва с него всичкото.
ситен ми дъжд вали като Маргарет. Първо ми ливе коне седлае, на кяр да иде, на кара влашко. Аз и му думам и му се моля, остани либе тази година и тази зима. Пари си либе, сявга печелят, младост е либе, веднъж на света. Младост е либе, като розата. Сутрин я има, денем я няма. Година лёд, и сцене скоро на година лёд.
мирише на хляб, просто украсен с вилица. Очарован от любовните думи, край тихите вратници залезът гори от хубост. Светулки и щурци, топли стада под круши и стари брястове. О Боже, лято е! И нагласил народът кавала, за да казва с него всичкото.